Кой е направил този монумент, я кажи? Не е равно за столи. Снимай ме с камерата пред обелиска. Айде. Снимай ме с камерата оттам. Ма това да го замис при тебе, че не съм го изключил. Как? То снима, нали? Да. Мушичка. Няма там да ме хванеш с целия обелиск. И мушичка се снима с обелиска, бе. Гледай се добре. Да. Али сега и мушичка да я снима. Нещо. Ходна там, че ми стана зелен. Абе, още 5-20 минути на един такова. Ако сега ще снимам.